Цената на пътуването без включен билет за матча е 3 лева за членове на национален фенко Бероя, 5 лева за всички останали привърженици. Автобусите тръгват 14 в 14 часа и 30 минути в деня на матча от обращалото пред стадион Бероя. Записването ще се извършва до петък в заведението при Кмета.